Държавната опера във Варна възроди за нов живот един от най-обичаните мюзикали на всички времена – Цар Лъв. Музиката на Елтън Джон и Ханс Цимер извежда спектакъла на върха на световните класации. Създаден по сценария на едноименният филм от 1994 година, мюзикълът разказва за кръговрата на живота и за вечната битка между доброто и злото. Историята ни пренася в африканската савана, където на бял свят се е появило малкото лъвче Симба, наследникът на цар Муфаса. Една шаманка, една маймуна, един мандрил предупреждава всички животни, че се е родил лъв. Всичките идват, аз съм пуснал да се появят. И корените жители на тая савана, как да ги нарича, от първите хора, които живеят в тази савана. Те се появяват, защото са много любопитни. И животни, и хора се радват на това събитие, че се е родил наследника на цар Муфаса. Докато Симба е малко и безгрижно лъвче, баща му цар Муфаса го учи на най-важните закони – да пази крехкото равновесие в природата и да следва великият кръговрат на живота. Симба, всичко, което виждаш, съществува в деликатен баланс. Като цар, ти трябва да разбираш и уважаваш този баланс и всички същества в него. От пълзящата мравка до скачащата антилоп. Муфаса може да се каже, че е емблематичен, така класическият цар, могъщ, добронамерен, респектиращ, силен. Всички тези неща е той. Той е примера, всъщност, който е даден на Симба още в началото. И един вид неговата саможертва може би даже е нужна, за да може Симба да се превърне с борбата на неговия герой в това, което се превръща в последствие. This is the morning report. Give you the long and the short. Every grunt, roar and storm. Not a tale at this storm. On the morning report. Какво прави, Симба? Нападам!
Нека старост ти покажа как се прави. The walls of some enthralled in attempts to save their gas. Flamingos in the pink are chasing secretary birds. Saffron is a season caller seen in all the herds. Moving down the rank and fouls near the bottom rung. While so many beetles are breaking the dung. Bounce! This is morning report. It's you the long and the short. Every grunt, roar and snore. Not a day I distort. On the morning report. Hi, Missy Ma. This is the morning report. It's you the long and the short. Every grunt, roar and snore. Not a day I distort. On the morning report. Симба е едно доста жизнерадостно лъвче. Той е малък и наивен. Много е палъв. Мисли се, че той се мисли за доста умен, въпреки че все още много малък и все още не е опознал света. Но скоро животът в лъвските земи се променя, а предателство и трагедия белязват съдбата на Симба. Братът на цар Муфаса, Скар, решава, че е дошло времето той да се възкачи на престола. Силното его при единия отива в положителна посока, сътворява, организира, ръководи, работи към доброто, но ако той тръгне по лошия път, стига до най-низките низини на човешкото, ако може това вече да се нарича човешко. Исках той да бъде така, грубо казано, мазен, саркастичен. Винаги да в общуването му да има втори план. Казва едно, но да се разбира, че всъщност там нещо се крои вътре в неговата глава, като план, като... И цялата работа, че той е един човек, който е безкрайно много самосъжалителен, което се е превърнало в неговата драма. Той е винаги втори. Той е... В него живее жертвата. И оттам това толкова се развива, че стига до там да убива, да прави планове, да убива, за да се домогне до властта, за да получи това, което той смята, че му принадлежи. Проблема не е толкова Муфаса, проблема е Симба. Проблема е Симба, защото той ще бъде престолонаследника след Муфаса. Ha-ha-ha-ya, ha-ya, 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 we're Baba Zingela, CEO Zingela, Baba. Ha-ha-ha-ya, ha-ya, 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 we're Baba Zingela, CEO Zingela, Baba. Ha-ha-ha-ya, ha-ya, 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 we're Baba Zingela, CEO Zingela, Baba. Ha-ha-ha-ya, ha-ya, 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 we're Baba. Щастието в началото се вижда, което постепенно прераства в мрак. Мрака какво е? Отрицателният герой Скайер, братът на Муфаса, който ревнува, озлобен е от това, че малкото лъвче ще наследи трона на баща си, а не той. И ето е историята от Шекспир в Хамлет, ето е историята на Яго в Отело, който завижда на Отело. Олицетворението на злото тук в мюзикъла е самия Скар, братът на Муфаса и, разбира се, хиените, тези животни, които излъчват отрицание, като ги гледаме. Това е злото. Подлъгани от Скар, Симба и приятелката му Нала отиват в слонското гробище, въпреки забраните на Муфаса. Май,
Не стигнахме. Това е зловещо. Да. Симба и разказва за това място, което е научил от чичо си. И подканва да отидат. Съответно, майката на Симба казва на Зазо, който е папагала царски слуга, да ги закара до това място, което всъщност не е слонското гробище, според Симба. Ние сме извън границите, далеч от земите на Прайда. Я виж, банановия клюн е уплашен. За теб съм господин бананов клюн и в момента сме в много реална опасност. Опасност ли? Ха! Ходя по ръба! Симба! Смея се в лицето на опасността! Нала е едно малко игриво лъвче, Симба е нейният най-добър приятел и те двамата се забавляват много и заедно разучават света. И техните най-големи врагове са хиените, които искат да ги изядат по заповед на чичото на Симба, който се казва Скар. My stomach's gonna grow some. Chow down! Ha, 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 ha. Chow down! We've been invited on our day. Two courses handed to us on a plate. We'll have you raw, won't be long to wait. See if you're all red, don't see brown! Тяхната смелост води до слонското гробище, където всъщност Симба кара Нала да отидат там, понеже на него му е много интересно, обаче понеже и досадния Зазо ходи с тях и той по принцип им предлага да си ходят към вкъщи, но няма как и до нищо хубаво като цяло не води смелостта му. And the spirit of life calling. Mamilla, and the voice with a fear of the... Цар Муфаса спасява Симба от препускащите антилопи, но сам загива. Да живее царя! След смъртта на Муфаса, Скар обвинява малкият Симба и го прогонва далеч от дома. Коварният чичо се възкачва на престола в съюз с племето на хиените. Сцената с Муфаса, когато умира, е всъщност неговата саможертва, когато отива да за втори път да спасява сина си и е предаден от брат си. Когато наистина му иска помощ в един момент и брат му, освен че отказа помощта му, го я убива и Муфаса пада от една много-много висока скала, която сме пресъздали тук по един интересен начин. И обаче Симба всъщност не вижда как Скар убива Муфаса и си мисли, че е виновен за смъртта на баща си и това е една от причините той всъщност да отива в изгнание. Моля те! Бабош! Някой да помогне, моля ви! Това е, може да се каже, най-известната сцена от Цар Лъв. Тя е най-тъжната. Много ми е трудно на мен лично да изиграя. Тя... Всъщност той не умира там, на слонското гробище баща му. Умира на каньона там, скалите, скалистото място. Убите от гнута, които са всъщност подплашени от хиените, които пък хиени са накарани, са изпратени от Скар, братът на Муфаса, да убият брат му. Симба е много объркан. Той не знае, той дори в началото не осъзнава, че баща му е мъртъв. Той самообвинява по-късно, след като Скар му е казал, че той е виновен и че е отговорен за смъртта на баща си. Какво да правя? Ами, бягай, Симба! Бягай! Бягай и никога не се връщай повече! Никога! Убийте го!
той направо мога да кажа, че е съкрушен. Той не му се живее. А всъщност той няма да живее, освен ако не са, в историята не се появяват Тимон и Пумба, един сурикат и един глиган, които всъщност го спастяват от гибел, от лешояните да не го изядат. Той в началото е тъжен дори когато разговаря с тях, но после те му показва, че света има много хубави неща, на които да се радва. И постепенно, постепенно загърва тази тъга и се изправя срещу съдбата. Чичото на Симба разрушава скалата на Прайда, разрушава лъските земи. Всичко е сиво, няма растителност, няма животни, няма вода, няма храна, няма нищо. Той го е разрушил. The leaves have fallen, the shadow turned, this was our home. The rivers dry, the ground is broken, so I must go. No, I must go. Нала носи според мен революция. Тя носи промяна, тя носи новото. Тя е тази млада душа, която е готова да се надигне и да се пребори с злото. Тя е бунтарка, упорита, нахакана, смела. Тя е тая, която е готова да се изправи пред всичко, за да спаси семейството си, за да закриля земите си. Прави всичко в името на справедливостта и на своето семейство. Тя отива в джунглата да търси спасение и попада на Симба, който е пораснал вече. Ето ги отново в един бой между двамата, сред тяхната любов. С едни много хубави сцени, с едни много хубави парчета на Елтън Джон, които като музика пеят и двамата дует. И тук съм сложил, разбира се, и балет. Винаги в моите постановки трябва това прекрасно изкуство да присъства, балета. Имаме го тук с един хубав дует, с едно хубаво соло. There's many things to tell her, but how to make her see the truth about my past, impossible. She turned away from me. He's holding back, he's hiding. But what I can decide? What won't it be? The king I know is the king I see. So can I feel the love? Тя намира спасението, за което е тръгнала. И това е момента, в който тя осъзнава: о Боже, ето го! Ето го нашето спасение! Ние всъщност имаме цари. Няма повече да живеем под властта на Скар, който е тиранин. Симба е забравил миналото. Той е свикнал вече да живее по нов начин. Сигурно, спокойно. Тя вижда в него спасение. Той обаче не е готово да се върне, защото му харесва този начин на живот. Не знае, не е ясно всъщност с отговорността, която носи, вследствие на това, че той е оживял и всъщност е жив. И според мен тя е този втори глас,
т.е. след гласа на баща му, тя е тази, която... Тя го потиква, тя го провокира и му казва: чуй ме, ти си царя, ти си жив, ти трябва да се върнеш, защото това е твой дълг и твоя отговорност. It's enough for this restless wanderer just to be with you. В Цар Лъв по неповторим начин се преплитат всички елементи на хитовият мюзикъл. Музика и ефектна сценография, оригинални костюми и хореография. Движенията никога не са подготвени предварително. Общо взето, инспирацията идва от моментното усещане. Разбира се, че аз преди това разпределям хореографски, композиционно, кой къде да застане, какви са общите отношения между персонажите. Но движенията идват почти на момента. И също хубаво е, че когато работя в момента, мога да бъда инспирирана и от идеите на актьорите и на артистите. Някои неща, които предварително хореография подготвя вкъщи, не винаги биха отивали на артистите, тъй като това е една много, много голям процес. Много съм щастлива да работя в комбинация с певци, които са професионални певци, и също така да работя с професионални актьори. В тази трупа, която ние направихме, те се колаборират. Те не са нито хора, нито животни. Ние сме направили някакси симбиоза, т.е. загадното е движението на животното, на всяко едно различно животно, но не играят животни. А някакси сме преляли човешкото между животното, т.е. има една стилизация много приятна. По-скоро от време на време ръката се движи по-животински, има някаква реакция с корпуса, придвижванията са грацилни като на животно, но ходят все пак не на четири крака, а на два крака. През цялото време на работния процес моето усещане физическо беше за невероятна експресивност на красота. Т.е. чувствах красотата да извира от мен. Да, музиката е страшно вдъхновяваща, гласовете на тези млади хора. Всеки път, в който ги чувам да запяват, аз настръхвам. Най-голямото предизвикателство беше африканската музика, защото това е все едно един японец да научи българска народна музика. Нали? Аз трябваше да науча африканското пеене, да мога да го преподам на хора, които също не го знаят. Интересното в тази музика е колаборацията между няколко музиканта, които едновременно са композирали, за да стане цялостна пиесата. Тук се е получила една перфектна спойка между традиционно африканско пеене и музика, написана от господин Лебо, и музиката на Елтън Джон, и същевременно музиката на един от най-богатите известни филмови композитори в нашето съвремие, Ханс Цимер. Когато чуеш африканска музика и въобще като си помислиш за Африка, някак си, според мен, ние подсъзнателно усещаме, че на цялото човечество корените са от там, и да се върнем обратно към изходното, към връзката с земята, към връзката с природата, към връзката с слънцето, към тези изконни първоначални неща, защото ако нямаме тях като фундамент, всичко останало, което градим нагоре, то е една вавилонска кула, която рухва. Така че чисто
емоция и някаква философска идея, която се надявам да остане след края на представлението, е това колко е красив живота, ако просто го виждаме като слънце, саваната, слонове, лъвове и тигри и красота навсякъде. Когато Симба се завръща от дома, Скар публично го обвинява за смъртта на баща му Муфаса. Но в битката коварният Чичо е разобличен, а цялото царство научава за злите му деяния. И в крайна сметка достигаме до финалния бой, който е като кулминацията на спектакъла. Бой между лъвици, хиени, между Скар, Симба. И побеждаваме, разбира се, ние. Финалната сцена разкрива как природата се възражда в лъвските земи, а Рафи ги представи на всички новороденото лъвче на Симба и Нала. Побеждава доброто, според мен, чрез единството. Единството на целия прайд. Побеждава доброто чрез справедливостта, чрез Симба, който не знае какво го очаква, не знае дали ще може да се пребори, но го прави. Прави го и не е сам. Всъщност има едно огромно семейство, което е зад него. И до днес, четвърт век след световната си премиера в Лондон, мюзикълът Цар Лъв въздейства на поколенията със своя разтърсващ сюжет, а усещането за приказност и магия остава завинаги в сърцата на публиката.